Здравейте хора! Днес ще играем Brawl Stars. На Brawl Stars би трябвало да е много яко. Не знам. С кой герой да играем? И може би с Бери. И аз играя за Мегапик. И ми пишете дали апдейта на Brawl Stars ви харесва. Мен не много. В смисъл, аз не играя много Brawl Stars и за това. Но така. И сега. И имате ли Dyna Jump? И последвайте ме и пръснете лайк бутона. Искам да го размажете. Лайк бутона. Го размажете. Бам. Този Франк. Тъп скъпан. Аз мразя Франк. Ау. Аз по-просто се съживявам. Еса, ще видят. Направо ще го направя на 1 стотинка този Франк. Ето, Емс. Не, защо ми избяга? Хоп, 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 хоп. Не, умрях. Нищо. Сега пак О, не, те ще ни бият. О, не, трябва да се стигне. Аре, бе, брат. Не, ще ни размажат. Не размазаха ни. Просто ни размазаха. И хора, между другото, гледайте другото видео, падна ми са Legendary Star Drop. И хора, ако искате шортове, пишете ми на лично. В коментарите, де.